На Багрянов изчерпи своите възможности и ние обмисляме варианти. Трябва да се действа. Губим скъпоценно време. Това място ми е познато от някъде. Тихо. От тук нататък много внимателно. И по-бързо, момчета, нямаме време. Емиле, значи ти оставаш при портиера и се оправяш с него. Ние заобикаляме канцелариите и се вмъкваме през източната врата. Показах ви коя е. Данчо и Марко остават да охраняват другата врата. Петко, не, Васил, изключва тока и спира машините. Другарите от фабриката призовават всички на митинг, аз прочитам манифеста. По-добре другарите от фабриката да не се разкриват още. Е, до кога ще се спотайват? Веднага ще ги арестуват. Или ще се наложи да ги укриваме. Страх ме е да не загубим време. Твой човек от Варна. Сряда го чакам. Да ми се обади. Слушам, господин полковник. Ето досието, което искахте. Тумбин, при вас ли остана доклада на началник щаба на Трета армия? Вие се запознахте, доколкото си спомням. Да. Елате да уточним нещо. Срещата се състоя в уговорения час между полковник Маджаров от наша страна и един руски поручик. Поканен да поздрави нашите гранични войници, поручикът ги поздрави с за свободна България. Първи въпрос от руска страна. Краят прочети. В заключение руският офицер заяви: за сега нямаме намерение да преминаваме границата. Същият повтори още един път: гледайте си работата. За сега нямаме заповед да преминем границата. Нямаме заповед да преминем границата. За сега. Друго. Донесение от командира на 4-та армия, генерал Стефанов. Четете. Един руски полковник с адютанта си е пристигнал от Калараш в Силистра и се е срещнал с началника на силистринския гарнизон. Напоследния е съобщил, че очаква нареждане град Силистра да се заеме от руска войска и че за това е имало уж споразумение между руското и българското правителство. Същите направили оглед на пристанището и измервали дълбочината му. Да. Тия руснаци наистина ще ни подлудят веднъж и веднъж инак. Един Господ само знае какво ще предприемат. Свободен сте. Слушам. Яковлев чакал отговор на нотата от 30 август. Всеки ден пита. И това светкавично опровержение от Москва, че са признали нашия неутралитет. Не знам. Но те вече ни се подиграват. Баграна ми разправя, че изпратил в руска делегация някакъв учител, който преподава на персонала български език, да подразбере нещата отвътре. И той го потвърдил. Подигравали се, че всичко у нас било символично. Да-да, и войната ни с Англия и Америка, и неутралитета ни, и обезоръжаването на германците, и изтеглянето на корпуса. Символично правителство, смея ли се? Символично регентство. Не, за нас не са казали, бе. Все едно. По-лошото е, че са прекъснати преговорите в Кайро. Заради правителствената криза, която Багрянов избърза да обяви по радиото. Аз не му вярвам вече, даже и като е болен. Оставете сега Багряна. Нали този Муравиев съобщил, че ще ни посети с министрите си 3:30? Сигурно не са се споразумели още. Господи, намерили кога да се надприказват. Повярвайте ми, господа, вече съм на края на силите си. Не мога повече. Не искам.
Ваше Височество, ако успеем да съставим един здрав кабинет, който да обуздае комуниста. Точно дружбашите ще ги обуздаят от врабче едно. Човек не може да запомни само крилата и крилцата, на които са се разцепили. Спомнете си 1918. И тогава негово величество е бил принуден да извади Стамбулийски от затвора и да го постави начело. Докато тълпата се примири и положението се консолидира. А после... Пак къде е Стамбулийски, къде е той? Муравиев е племенник на Стамбулийски. Бил е в неговия кабинет. Това впечатлява. Е, там е белята да си военен министър и да не усетиш, че офицерите под носа ти готвят преврат. Разбира се, това не са обструкции, аз само споделям. Изпратих Горанов в Овощарския съюз да види какво става там. Защо в Овощарския? Муравиев е председател на Овощарския съюз и там заседават. И Овощар си нямахме министър-председател. Помните ли, генерале, какво ви казах, когато излизахме от главната квартира на фюрера? Да. Казах ви, как мога да се създават толкова нулеви личности? Спомням се, само не разбирам в каква връзка. Без връзка. Към днешна дата ние разполагаме с 9 партизански бригади, 36 отряда и 2 самостоятелни чети. Дадено е нареждане до всички партизански съединения от първа оперативна зона да заемат изходни позиции за овладяване на проходите и всички подстъпи към столицата. Главният щаб на НОВА предлага решаващия удар. Да бъде нанесен София. Чрез групата на Виктор Димитров е предал, че в продължение на 3 нощи в района на Трънски отряд е било спускано оръжие. Това сега ни е най-необходимо. С нощи заседава стачния комитет на трамвайджиите. Предлагам едновременно с трамвайните работници да обявят стачка и миньорите в Перник. По този начин тамошните полицейски сили и войската няма да могат да се прехвърлят в София, когато избухне въстанието. Не. Не едновременно. Аз даже мисля, че миньорите първи трябва да започнат, за да заблудим в началото властта. Ох, какво става, бе? Съставихме го. Без Отечествения фронт и широките социалисти. Освен другото, ще се наложи да взема и външното министерство. Буров се отказа. Подозира, че условията за примирие ще бъдат много тежки и не иска да свързва името си. Той, Мушанов и Гичев остават министри без портфели. Голяма фирма, бедно положение и нищо работа. Вергил Димов взема вътрешните работи и временно железниците. Това е право. Правилно е, че оставяте три министерства вакантни. И независимо от всичко, ще трябва да включим по някакъв начин един-двама комунисти. Заради Москва. Това до голяма степен ще ви развърже ръцете. Изтеглянето на германците и по-дружески отношения с Москва. Това трябва да и бъде първата работа. Вчера замина един влак с германци. С жени и деца, а госпожа Бекерле е плакала на раздяла, нали? Разбират ли тези хора, че те все още има къде да си изтеглят, а ние? Ние къде ще си изтегляме, господа? Хайде ако... да не мислим за най-лошото ваше височество. В такъв случай да поканим останалите членове на кабинета и да им пожелаем. Някои не са в София. Няма значение, които са тук. Изникна още една мъчнотия. Някои членове на кабинета и преди всичко Буров настояват господин Филов да излезе от регентството. Не, че имат нещо, кой знае какво против, но считат, че неговото име е твърде тясно свързано с предишната политическа линия. Това, навярно, ще се окаже пречка. Сериозна пречка за... Аз няма да възразявам. Стига това да бъде съобразено с Конституцията. Но в никакъв случай не би желал то да се възприеме като дезертиране от дълга. Аз опитах, настоявах, но... Машалла, бе! Не ви стига правителствената криза, а ми притурите към нея и криза в регентството.
Моите другари и колеги считат, че за известен период регентите могат да бъдат двама. Това е нарушение на Конституцията. Нали изборът ви не беше съобразен с Конституцията? Имате прецедент вече. И аз излизам. Не, моля ви се, ваше височество, в никакъв случай аз... Не мога повече! Руснаци, германци станаха и тъй! Хайде да влязете, министрите, че да си върви. По традиция, господа, а вие уважихте тази традиция, регентството посочва министър на войната. Спрели сме се на командира на 4-та армия, генерал Стефанов. Той е наш... И дума да не става. Този прононсиран германофил, този деветоюнски палач. Ами, това значи предварителен провал на усилията ни. По-скоро ние ще се откажем. Господа! Господа, смятам, че не сте съвсем справедливи. Добре, да. Вие кого предлагате? Който и да е друг. Може генерал Маринов. Или генерал Янчулев. Генерал Янчулев е още болен. Добре. Съгласни сме с генерал Маринов. Аз искам от сега да се разберем, господа. Ако регентството възнамерява да пречи и да се налага, както на правителството на Багрянов... Как може? Кой ви е казал това? Ами по въпроса за амнистията? Въпросът за амнистията се постави сериозно, едва когато предишното правителство излезе в оставка. Ние искаме тя да стане капитал на вашето правителство. Ами исканите промени в командването на войската? Такъв въпрос въобще не е поставен. Никога. Давам ви офицерската си дума. Абе, аз предполагах, че тук има някаква багрянова уйдурма. Идвам от страна на господин Недялко Атанасов. Какво има? Последната му дума е, ако не влязат ведно с него в кабинета Христо Стоянов и Александър Обов, той се отказва от поста си. Нали не е покарен, бе? Не, разбира се. Чакайте, бе, как ще се откаже, като не е предвиден? Казах каквото имам да казвам, ваше височество. Довиждане, господа. Господа, докъде я докарахме? Аз мисля, че стига за днес. Тук виж още някой дошъл. Аз съм малко възрастен от енергия. Извините, моля ви. Фабриката беше тъпкана с полиция. Сигурно някой ни е предал. Кой е този някой? Своите не се съмнявам. Тогава огледайте работите си още веднъж. Сигурно нещо не сте изпипали до край или сте оставили следи. В района ме мъмриха за малодушие. Няма ли сме право вече да отстъпваме? Какво щяхме да спим? Пиричките, моля. Заповедайте. Дай още три. Иде! Сега. Два, две, три, четири. Не исках в министерство. И аз напоследък забелязвам сенки. Като взеха да се мотаете в министерството тези цивилни гарги, вече не знаеш кой на кого се кръсти. Трябва да решим какво да правим. Вчера Бекерле е организирал бягството на Александър Цанков. До него ли опреха? Вероятно ще сформират задгранично правителство. И с националистически елементи в Македония и части на СС ще ни ударят в гръб. В същото време подстрекават генерал Сираков Беломорието да се самообяви за губернатор и застане начело на административната власт. Много-много на ПБ и ти нямам вяра. Сега. Трябва да се действа умно, накотчиво. Да се влиза в открит сблъсък само при крайна необходимост. Без жертви няма да минем. Трябва да се мисли преди, а не след това. Днес не сте успели. Добре. Тогава утре ще организираме акции едновременно в няколко предприятия и фабрики. Полицията все едно навсякъде няма да успее да стигне. Ще настъпи паника, дезорганизация. Но работниците ще почувстват силата си. Няма да ни стигнат хора. Ще ви стигнат, ще ви стигнат. Отечественият фронт не е празна дума. За вас какво? Само, че ние не винаги умеем да въвличаме съюзниците си в събитията. С указ номер 7 от 2 септември 1944 година, в името на негово величество царя, регентите назначиха за председател на Министерския съвет господин Константин Муравиев.
Каква е тази утайка? Мисля, че онеден ти изказах моите съмнения. Да. Трябва да опитам още веднъж. Да опитаме. Мобилизацията е в пълен ход. Всеки ден провеждаме акции едновременно в няколко селища. Това е добре. Но щабът на Нова ви поставя срочна и много отговорна задача. Както знаеш, генералният щаб на армията е евакуиран в Говедарци. Да. Не успеем ли да неутрализираме действията му, дори и да овладеем София, лесно ще ни смажат. Тук е охраняваната вила на генерал Трифонов. Тук са настанени дежурните офицери, всеки с по една лека картечница. Това е караулното помещение. Край село Маджарево е охранителната дружина. С нея ще се справи Велко. Отрядът на Желю Демиревски ще прекъсне връзката с Самоков Говедарци. Българи! Мисля, че няма нужда от прилагателни, нали? Българи, правителството поема отговорността на управлението в един труден, по-добре в един изключително труден и опасен за страната момент. То употреби много усилия да обедини всички политически сили, които са били против, които са били решително против участието на България в световната война. Остави декларацията. Имаме толкова... Ама най-късното до вечера трябва да я прочита по радио. Ще я прочетеш, няма да ти се размине. Две делегации настояваме. Съседаваме. Две делегации на Отечествения фронт и на ваши политически съмишленци, дошли да ви връчат приветствен адрес. Виж какво искат тия от Отечествения. Добре, да влязат само те. Чакай. Аз ще изляза. Да не си въобразяват, че... Заповядайте, господа. Не разполагам с никакво свободно време. И на нас времето ни е скъпо. Господин министър-председателю, след публичните ви изявления за възстановяване на конституционните свободи, дойдохме да получим официалното ви разрешение за провеждане на събрание в 5 по-големи града на страната. Изключено. Ама какво си въобразявате? Ние не разрешихме на собствените си съмишленици. Аз настоявам да погледнете държавнически, а не от тесните си партийни интереси. В момента, когато трябва да се покажем единни... Ние бихме искали... Не разрешавам! Ще минем и без разрешението ви, както до сега. Предупреждавам ви, че ще се сблъскате с цялата строгост на закона. Господин Вергил Димов. Заседаваме. Въпросът не търпи отлагане. Търсите Куцаров. Още ли не си го махнал това? Ти да не мислиш, че в тези времена има Бог знае колко мираклии за директори на полицията. Пък и нямам законно основание. И кажи му тогава да не се мярка много-много. Уния приятели от Отечествения фронт искаха разрешение за публични събрания. И ти им отказа, нали? Е, да им разреши ли искаш? Не. Ама не биваш и да отказваш. Тази сутрин комунистически елементи са успели да проникнат едновременно във фабриките Кабо, Мушанов и книжна фабрика и са провели събрание с работниците. Издигнали са и антидържавни лозунги и са ги призовали към стачка. На 1 септември е бил сформиран и стачен комитет на трамвайджиите. Трябва да се пресече в зародиш всеки опит за нарушаване на обществения ред. Как да тълкувам това, господин министре? Строго, Скуцаров. Сурова строгост, но законосъобразна. Здравейте, господа. Докато не се освободим от Филов, никой няма да ни повярва, че сме тръгнали да правим завой. Аз продължавам да си мисля, че консолидирането на вътрешните сили е първата ни грижа. Куцаров току-що ми съобщи, че комунистите са замислили следобед масова акция пред съдебната палата. И вместо да ги разгонваме и да си печелим нови неприятели, по-добре ще е да се яви Мушанов. Той е адвокат и добър оратор и да разясни политиката на правителството. Щом трябва. Не възразявам. И аз се присъединявам към общото становище. Работа и сутрин спратих телеграма до гражданските и военните прокурори, дирекциите на затворите и дежурните чиновници, в която разпоредих всички политически затворници да бъдат третирани като утрешни достойни граждани. И добре си направил. Да наутре заповедта ти важи и за нас. Абе, ей!
Червената армия е вече на Дунава. Вчера Яковлев ви дава въпрос и си иска отговори само с да и не. Няма увъртане, няма измъкване. Да, прав е Филов, като казва, че те вече се опитват да не управляват. Опитват ли се, ще го направят? Кой ще им попречи? Ако можем по някакъв начин да се отървем от германското присъствие. Как? Като обявим война на Германия. Това би било истинско безумие, господа. Пета армия още не се е изтеглила. Германците могат да я обкръжат и унищожат за няколко часа. По-добре е, генерали, да жертваме пета армия, отколкото България. Пета армия е част от България, господин Буров. Господин генерал, много важни донесения. Винаги, когато има нещо, не чакайте. Господа, от нашата делегация в Анкара. Забелязва се повишено желание у англичаните с подсказана благосклонност от американците за привличане България на своя страна. Ако новото правителство успее да спечели време, като по политически път спре русите на северната ни граница. Ето, аз се казва новина. Какво ще кажете, господин Буров? Не. Англичаните няма да допуснат руснаците да влязат първи. Трябва веднага да потвърдим мандата на Стойчо Мушанов. В Кайро не може да не се намери общ език. Германска колона от 2500 войника минала през Пазарджик, необезпокоявана от никого. Началникът на гарнизона, без да се съобразява с получената заповед, не пожелал да я обезоръжи и позволил свободно да се насочи към Ихтиман, където в земеделското училище са задържани 2000 обезоръжени германски войници. Намесете се, генерале. Незабавно. И най-решително. Това е работата, не? Политиката оставете на компетентни. Германците, генерале! Господа! Германците могат да ни объркат всички сметки. Няма да ме сете! Господа, останете на визитата на положението! Това се спасаме вече за вас! Какво става, бе? Нали ощел да говори Никола Мушанов? Не, сигурно се загубил. Мушанов, бе, Мушанов. Не познавам такъв. Чърчил, не познаваш ли? Другари! Братя! Моревиевото правителство! Слижте га! Продължавайте, продължавайте. Полковник Томанов предаде снощи от Пирот. Да. Германците са задържали като заложник командира на първи корпус генерал Николов заедно с щаба му. Генерал Банов и генерал Баларев, щабовете им, били обградени в района на Нишка баня. Генерал Баталов е бил повикан с измама. Имам още донесение, че около 60 натоварени камиона и леки коли са се укрепили на Девебаир. Да. Не мога да го повярвам. Дето се вика, до вчера бяхме. Какво е положението при тебе, Наков? Господин генерал, вие знаете разположението на германските части у нас. Рано тази сутрин, веднага, щом разбрах, се разпоредих германските части да бъдат обкръжени. Оръдите на батареите да бъдат насочени срещу укрепените им позиции. Увикайте веднага Шнекенбургер и му поискайте обяснение. Господин генерал, виноват. Кажи, кажи. На летището в Добрич е каснал съветски самолет.
Как така кацнал? Стачките. Демонстрациите. Трябва да бъдат ръководени и координирани от едно оперативно бюро, което ще се грижи за тяхната въоръжена охрана. Към него ще бъдат предадени и бойните групи. Добре, да ние за какво сме? Има опасност да се дублираме и да си пречим. Нали още вчера се разбрахме? Оперативното бюро ще ръководи непосредствено действията в столицата. София не е България. Не може ли наистина по-делово? Чакаме другар от трамвайното депо. Ще те почака. Част от Стачния комитет е арестуван. Новите другари нямат достатъчно опит. За ръководител на оперативното бюро предлагам Желю. А за негови помощници? Нека помислим още. На плещите на тези другари ще падне конкретната оперативна дейност, от която всъщност ще зависи много. Въпреки че София не е България. Имаш ли други предложения? Спомням си, че през 35-та на едно събрание, което е трябвало да се предава по радиото, е било възложено на Желю да вдигне трибуна и да разобличи правителствения оратор. Тогава не се е справил, просто не е изпълнил поръчението. Не е така, защото в последния момент отмениха предаването на събранието по радиото. Щяхме само да им дадем повод за нови репресии. А политически ефект никакъв. Помните ли в началото на май, когато взехме решение крупни партизански съединения да заземат свободна територия и врагът не нанесе жестоки удари? Той беше от малцината, които не се поколебаха да променят вече взетото решение и пое цялата отговорност върху себе си. Наистина. Какво щеш да остане от Чавдарци, ако Желю не беше разделил бригадата на по-малобройни части, които в непрекъснати сражения се измъкнаха от обкръжението и засадите? И до края в най-тежките минути остана с тях. Той лесно намира път до хората. Вярват му. Нещата са ясни, предлагам да решаваме. Не. Аз нямам нищо против. Но искам само да кажа... Дойде куриер. Предайте бързо и всички възможни средства за ЦК на партията следното. Да се мобилизират всички сили, за да се парализират всички опити за водене на военни действия против Червената армия от страна на германците и техните фашистски агенти в страната. Да се вземат бързи мерки за осигуряване на свободно проявление на Националния комитет на ОФЕ, неговите партии, групи за безцензурен печат и за освобождаването на затворените патриоти. Българският народ и неговите въоръжени сили трябва решително да минат на страната на Червената армия. Армия, освободителка на България от немското иго. И заедно с нея да очистят българската земя от немските разбойници и техните подли помагачи. Георги Димитров. На северната ни граница е сравнително спокойно. А по достоверни сведения, англичани и американци придвижват към Одрин войска и материали. Да изчакаме още малко, а? За кога бе, Муравиев? След като германците нападнаха първи корпус, трябва незабавно да скъсаме дипломатическите отношения. Имаме повод. И даже да обявим война. Моля ви си, господа. Това ще рече да обречем на гибел 8 български дивизии. 8! Човек в нашето положение, генерале, трябва да извлича капитали от нещастието си. Так му и Филов ще има повод да си подаде оставката. Той нали искаше повод? Оставете сега, Филов. Как така ще го оставим? С неговото име е свързано подписването на Тристранния пакт. И обявената война на Англия, на Америка. Разберете, господа. Всичко друго сега е второстепенно. Важното е руснаците да не прегазят Дунава. Господин генерал, господа, извънредно важно съобщение току-що предадено по радио Лондон. Днес, 5 септември 1944 година, в 7 часа вечерта съветското правителство е обявило война на България. Трябва да се извикат регентите.
Аз мисля веднага да изпратим Алтънов при Бекерле и Яковлев. При Яковлев първо. При Яковлев и Бекерле с писмено уведомление за скъсването на дипломатическите ни отношения с Германия. В протокола на заседанието ще запишем, че сме взели решение преди да не е била връчена съветската нота. Ще се промени ли нещо? Има значение, разбира се. И да искаме незабавно примирие. Да. И това сега ще имаме достатъчно. След нотата ние просто сме длъжни да обявим война на Германия. Господа, 8 дивизии! Стига своите 8 дивизии, бе! Предлагам в отговор на нотата тази точка да бъде формулирана така. Министерският съвет реши, първо, да се обяви положение на война на германският рай. Второ, поради извънредно важни съображения от военен характер, това положение е в сила от 18 часа на 8 септември 1944. Ами Бекерле? Не е нужно и той да знае. Аз питам. А повикахте ли генерал Шнекенбургер? Отначало ахна и не искаше да повярва. Когато му съобщих, че ще преминем към действително разоръжаване, обеща още тази нощ да се вдигне. Господа, това, че са ни обявили война, не значи още, че напълно е възможно руснаците просто да искат да бъдат в еднакво положение със своите съюзници. А ти ще направиш най-добре да си подадеш оставката, вместо да не даваш акъл. Виждаш ли какво да рече сме? Подай, бе, Филов. Подай, щом вярва, че това ще помогне. Ваше височество, вчера вие казахте, че ако... Абе, вчера. Не виждаш ли, че ситуациите се минеш часове? Сега, след като обявяваме война на Германия, аз смятам, че моето излизане до известна степен ще има различно обяснение. Искам да добавя само, че винаги съм служил честно и предано. Друг път ще обсъждаме това. Имам още един въпрос, господа. Ако все пак съветските войски преминат границата, да не им се оказва никаква съпротива. Не избързваме ли? Другото е самоубийство. Абе, дано не преминат. Дано Боже. По-бързо казах, действай! Я виж там при четворката нещо е залепено оттатъка. По-бързо махни и него, чуваш ли ме? Вече са разпратени заповеди до всички въстанически оперативни зони. До всички партизански бригади и отряди. Да преминат в решително контрнастъпление, да ангажират, да разпилят силите на врага и да отвлекат вниманието на армията от района на главния удар. Аз предлагам днешната стачка. Към трамвайджиите се присъединиха и много работници. А от България Кабой и книжна фабрика излязоха ли? Излязоха. Значи броят на стачкуващите расте. А членовете на бойните групи са в непрекъсната подкрепа на стачкуващите. И в решителните моменти се намесват с оръжие. В насрочената за следобед акция се очаква да участват хиляди. Предлагам да ги насочим към площад Възраждане и оттам да штурмуваме затвора. Ще освободим политическите затворници. И заедно с тях ще се насочим към центъра на града и овладеем най-важните опорни пунктове. Момчета, това ще бъде авантюра с опасни последици. Народът ще ни подкрепи. Ей, какво? Да изправим невъоръжения народ срещу войската. Войниците няма да стрелят срещу... Войниците се командват от офицери. А някои от тях до нея отдавна преследваха и избиваха партизани и атаци. Ще изолираме офицерите. Патриотично настроените ще спечелим за въстанието. Аз съм против да правим ортаклък с убийците. Не всички офицери са убийци. Както и не всички войници са наши брати. Малко ли бранници и легионери са мобилизирани? Тогава ще възложим на нелегалните отечественофронтовски комитети в казармите да ги обезвредят. Другари, в хода на въстанието нека не си служим повече с предположения и бъдеще време. Сега